Здравейте! Казвам се Нишан, повечето от вас ме познавате. Аз отговарям за програма в Енфилд, която подпомага българската общност в тази част на Лондон. Бих желал да ви поканя на среща, организирана от Public Health, Enfield Council. Това е отдел в кместо Енфилд. Edmonton Community Partnership, платформа на училищата в Енфилд. 18 училища са членове на тази платформа. И Hounsfield Primary School, едно от училищата в Edmonton. На среща в понеделник, 13 декември, от 9 часа сутринта, на която ще коментирам и услугите, които предоставя NHS. NHS е Националната здравна служба на Великобритания. С какво бихме желали да ви помогнем на тази среща? Ако не сте регистрирани с личен лекар, а това касае голям брой българи в тази част на Лондон, ще имате възможност да го направите. Ние ще ви помогнем с попълването на документите и така нататък. Въпроси свързани, ако желаете да коментирате въпроси свързани с COVID-19, с услуги, които са предназначени за деца в Енфилд, стоматологични услуги и всякакви други въпроси, свързани с вашето или здравето на членове на вашето семейство, ще имате възможност да отправите тези въпроси. Те ще бъдат отговорени от лекари, от медицински сестри, от специалисти, които сме поканили на тази среща. Отново датата е понеделник, 13 декември, 9 часа сутринта в училище Hounsfield Primary School. Адресът е Ripon Road и пощенският код е N97RE in Edmonton. Благодаря ви и до скоро!